Здрасти хора, аз съм Иво и в днешния епизод ще играем на Clash of Clans. Ето го и Ерлинг Халанд, който участва в Clash of Clans. Не съм на 11, на повече съм, т.е. на 12. Не знам как се играе тази игра и затова ще снимаме на нея. Така че ако искате още поредни готини видеа, не забравяйте да строчите лайк бутона и да се абонирате. И продължаваме напред с видеото. Ох, много Goblins against fast setup cannon to defend your village. Така. Отиваме в шопа и купуваме нещо. Къде да го сложим? Може и тук да го сложим. Сега те го строят. То е готово. Гоблини! Идат гоблини! Идат гоблини! Така, атак. Не знам кой е такова, но такова никой. Не! О, ес! О, шупихме. Така. Well, nice going. Now we need to get this village into fighting shape. Hearing a second builder will let you start to construction simultaneously. Не знам как се произнася това. Слагам тази постройка тук. Или каквото и да е. Оттам отивам в шопа и взимам някакъв колектор, който ще го сложа за тази къщичка. Ще го финишна с диаманти или каквото са. И купувам си ново нещо. Къде го сложа? Ето тук. Ще го сложа. И го апгрейднах така. Отиваме пак в шопа, пак взимаме нещо. Слагам го този път тук. И какво трябва да е това? Не знам. Но ще отнеме 5 секунди. Тук има парички. Гоблините идват. Мината е пълна. Не мога да си взема нищо. Сега какво е? Ей, тук ще ги сложа, защото тук са оръжията. Ще го финишна. Така, такова, yes. Така. Ми трябва да изчакам секундите. Well done, now let's kick some green butt. Нещо. Не мога да взема това. Атак. Атакуваме. Ох, колко такива има. Не. Тия моите умират. Браво, бе. Чупете. Браво, бе. Още една победа. My name is... Hello. Прото. Не може. Така. With the gold we took from the goblins, we can afford to upgrade the town hall. Upgrade this. Така. Добре. Така. Тук има нещо. You've got some challenge for you to tackle. Completing in challengers with points. Something else and walk new challengers too. Earn enough points until win rewards. Така. Да видим какви са наградите.
Не прочетох. Значи 2000 еликсира, 2000 голд, 10 джема. Яко. А какви са ми чаленджите? Трябва да построя това. Така. Значи, да е тази малка куличка. Не я намирам. Това е май. Тук ще сложа. Тази игра, приятели, аз малко не знам как се играе, ама ще се постарая да се науча как се играе. Тук ще сложа 2000 еликсира, да го апгрейдна, мисля, че няма нужда. Това колко иска? Това иска 4000 злато. Ще атакуваме. Майт матч. Окей. Казвам си всички тупари. Не, единия ми тупар умря. Ма бийте оръдието! Много еликсири идва. Шупете оръдието. Айде, дайте, вярвам. Вярвам във вас. Не, останаха двама. Браво е. Не, трима са. Знаете, вие може да пишете съвети за тази игра долу в коментарите. И също ще играем и... това е на истински човек база. На ник 1193 значи 193 638. Ще се върна, когато щупим къщата. Приятели, много сме близо да щупим къщата. Щупихме я. Сега трепам тия малките да чупат. Колко злато има? Ще чакаме да го щупат. Още едно щупихме. То сега ще обира злато ли бе? Това не е яко. Убихме оръдието и няма кой да ни бие. Аз май трябва да си купувам още такива тупари ли са, мупари ли са, какви са. Защото са само с тия, няма как да станат нещата. Айде бе, по-бърже бе. Ще свърши батъла. Битката, айде, давайте. Сапа и това трябва да щупат. Давай, взимай. Браво. Дайте 5, 6, 4, 3, 2, 1. Ние победихме. И взехме много. Така. Чакай, тук мога да го тренирам ли? Train to Purse. Не. Ще вземаме много тупари, за да имаме. Просто ще чакаме. Ние през това време може да си апгрейднем нещо. Маджика. Какви стотинки има? Тази мина има злато от нея. Тя спът. Това мога да го апгрейдна. Което ще го направя. Това се апгрейдва 4 минути, бро. Това уради мога да го апгрейдна. Ще го преместа малко по-близко. Апгрейд. Yes.
Това една минута ще се апгрейдне, но това не е нищо. Тук тренираме трупс. Така, махнахме и труповете. Така малко ще го преместиме. Така, нека да видим къде да го сложим. Това тук. Това ще го преместиме и него тук. Това тук. И така, сърцето ни е готово. Това мога да го ребилднем. Това, да. Сега че го ребилднем с 10 000. Ние нямаме толкова много. Но... Както казвам, ако искате още правим готини видеа, не забравяйте да строчите лайк бутона и да се абонирате. Ние сега ще си купим още една такава мина. Чакай само, че не мога да го нацеля. Така. А тези... Как се вдига левел Clash of Clans? Тази игра ми харесва, приятели. Аз съм втори левел. Супер! Archer Queen. Ето... приятели, вие може да пишете долу в коментарите как мога да вдигам левел. Да не е както строя постройки. Аз още един еликсир ще построя. Защо не? Който и него ще го поправим. Т.е. ще го апгрейднем. Който ще се такова сега. Левел 2. Това ще го финишме. От това го взимаме. Взимаме стотинки. Така. Първата мисия е изпълнена. Тук не знам какво трябва да направим. Вие може да пишете долу в коментарите съвети за тази игра. Имам труп с 20. И тук е пълно. Ами имам така и иначе, ще ги апгрейдна. Така, ес, левел 3. Имаме май нови помощници. Нямаме. Къде са тези новите помощници? Защото пише, че на левел 3. Няма да джойнвам никъде. Как беше, бе? Не знам, приятели, но тази игра е яка. Що не? И ще продължим да играем. Ако искате още правим готини видеа, не забравяйте да строчите лайк бутона и да се абонирате. От мен, чао и до нови срещи!